Шишев. Now we're gonna welcome to the stage Mayor, the Mayor of Благоевград, Методи Байкушев. Резидента на Американския университет в България, доктор Марги Енсайн. The President of AUBG, доктор Марги Енсайн. И ректора на Югозападен университет, Неофит Рилски, професор доктор Николай Марин. And the President of Southwest University, Professor Dr. Николай Марин. Welcome to the stage. The stage is yours. Hey. The stage is ours. Star spreading the... Oh, sorry. That's for another show. Hey, hey, hey. Здравейте, скъпи студенти. Много се радвам, че успяваме да направим това събитие. Всъщност става въпрос за една любовна история. И ще ви кажа, че тази любовна история, обичайно Благоевград е от по-печелившата страна, защото вие му давате толкова много. Вие му давате живот, младост, усмивки, ежедневни любовни истории, забавления. И всъщност давате солта и пипера на нашия град. А ние направихме това събитие, защото знаем, че любовта е взаимно дело. И всъщност искахме по този начин да ви се отблагодарим за това, че наистина сте духа, сърцето, а и ума на нашия град. Благодаря ви, че се включихте в това събитие. То е само първото от, надявам се, още много, много събития и действия, които ще направим всички заедно. Община Благоевград и двата университета. На добър час и ще се виждаме още много, много пъти. Марги, stage is yours. Здравейте! Am I right? Здравейте! Cup stay! So, let me take a moment to welcome our students. I'm so happy to see students from our community together. Бих искала да благодаря на всички студенти, че са тук, студентите от нашата общност. This gathering has been the dream of my new friend, Mayor Методи Байкушев. Това събиране, знам, че е мечта на кмета на Благоевград Методи Байкушев и мой мил приятел. And my new friend, и моя нов приятел, Ректор Николай Марин. So let's have a big round of applause for these two. So there's many things the two institutions can do together with this transformational mayor and the municipality, and I look forward to working with both of you to make sure that we're giving the wonderful young people who are in front of us and this community, which is a home away from home for so many, let's make it even better. Знам, че има много инициативи, по които можем да работим заедно с кмета Байкушев, с неговия екип, с тази трансформираща политика, която те осигуряват, както и с нашите приятели от Югозападния университет. И се радвам, че има много начини, по които можем да доразвиваме града, така че да го правим едно още по-добро място за думът, далеч от думът на нашите студенти, които живеят тук. Благодаря! Добре дошли, студенти! Уважаема госпожо президент на Американския университет, доктор Марги Енсайн, уважаеми господин кмет, изключително радостен съм, Югозападния университет е част от това събитие. Това, което виждам днес, ме изпълва с сериозен оптимизъм за бъдещото развитие на града и на образованието. Излишно е да ви казвам, че вие сте бъдещето, защото вие сте бъдещето. Избрали сте два от най-добрите университета в България. Бъдете сигурни, че в името на най-доброто образование, което може да получите, ние ще си сътрудничим както с кмета, така и с президента на Американския университет и с преподавателския състав. Американския университет и Югозападния университет винаги са си сътрудничили. И те поставят най-новите стандарти в развитието на образованието. Скъпи млади хора,
Благоевград е вашия град. Града и атмосферата, чрез която можете да сбъднете вашите мечти. Това не са празни думи. От нашия град са произлезли редица лидери. В вашите лица и от тази атмосфера, която днес чувствам, съм сигурен, че тук са бъдещите лидери не само на града, на страната, на региона, бъдещите лидери на Европа. Уважаеми млади хора, използвайте пълноценно времето си в Благоевград. Търсете новите предизвикателства, които ви дава образованието. Намирайте клубове по интереси. Търсете интереси, които да ви извадят извън спокойното състояние на комфорт, защото то не може да ви доведе до нищо напредничо. Обърнете внимание на доброволчеството, но и на това, че Благоевград е център и в същото време тук се срещат различни култури, хора с различен произход, с различен бекграунд. Няма да бъда многословен, а ще ви пожелая много здраве и бъдете оптимисти във вашето бъдеще. На добър час, добре дошли отново, всичко най-добро. Позволете ми само още малко да благодаря на президента на Американския университет и на кмета и да подаря два скромни подаръка. Ще започнем първо с президента на Американския университет. Подарявам албум. Албум, който е посветен на България. Страната с изключително дълга и славна история. Госпожо Енсайнт, след като ми разказахте за вашия опит, мисля, че България ще бъде част от вас и не забравяйте България, след като се приберете в Съединените щати. Почти сигурен съм, че това време ще бъде отложено и ще стане поне след 3 мандата. Тоест, след най-малко 9 години. А за господин Байкушев сме подготвили един много стандартен, почти скучен подарък. Това успяхме да измислим. Бъдете снисходителни към нас, но искам да си постави в кабинета най-важните институции. На първо място институцията, която той ръководи и която хората дадоха голямо доверие. Това е община Благоевград. Господин Байкушев, продължавайте да работите за името на хората. Следващата институция е Югозападния университет, на чиято институция имам честа да бъда ректор. И аз получих доверието на хората и съм обещал, че ще направя всичко най-добро, да направя по-добро място в Югозападния университет. И третата институция е Американския университет. Те, за да се развиват, трябва да работят заедно. Господин Байкушев, приемете, ако обичате, този подарък и обещайте, че ще бъде във вашия кабинет. Благодаря ви. Да, разбира се, че обещавам, но аз също приемам пожелания за 3 мандата. Благодаря много. Продолжение следует...